уважаеми зрители! Говорим ли за сияние, няма как да не споменем страната на изгряващото слънце. А говорим ли за Япония, няма как да не споменем някое бойно изкуство. Аз съм Сияна и днес ще ви говоря за света на айкидото. С моите уникални учители, които ме изпълват с гордост и радост, че съм тяхна ученичка. Сенсей Светозар Ангелов, носител на най-високото признание в айкидото 6-ти дан. И сенсей Теодора Стефанова, единствената българка, която носи 5-ти дан в традиционното айкидо. Здравейте! Здравей, Сияна! Здравей, Сияна! За нас е чест. Какво означава такемусо айкидо? Такемусо айкидо означава традиционно айкидо, което в превод от Япония, директно към нас, идва в непроменено традиционно айкидо. Всъщност ние сме преподаватели по традиционно айкидо, което не е променено от създателът на айкидо сенсей Морихиро Ишиба. Опасно бойно изкуство ли е айкидото? Айкидо е пътят на мира. Това е бойно изкуство, което предлага самозащита от всякакъв вид нападение и неговата философия е свързана с ненападение, с мир и хармония между хората, но то е доста сложно и трябва много години за пълното му овладяване. Можем ли да бъдем по-силни от по-силните, ако имаме добра техника? Практически може, но за това нещо седи много години труд, много себеотдаване, тренировки, вяра в учителя. В някакъв начин това е философия. Философията означава ненападение, възпитание, култура, която идва от изтока и ние трябва да я преподаваме от учител на ученик. Да покажем нещо на зрителите. Това е дървеният нож танто, който, разбира се, за голямо наше щастие е учебен. Когато се подава към друг, той трябва да бъде с острието към подаващият. Това е неправилно подаване на танто, защото означава, че тя може да атакува всеки един момент и най-слабо казано е нелюбезно. Затова, когато аз взема танто, има много видове техники. Сияна тренира доста години и тя може да направи техника дори от седнало положение, когато аз атакувам нея. Отнемането на танто изисква много труд и има специален раздел за отнемане на този вид оръжие в айкидо. Много се радвам, че овладя техниката въпреки седнала. Теодора сенсей прави най-красивите оригами, които някога съм виждала. Може ли да ни покаже някои? Мога да ви покажа неща, които съм правила. Ето, например, това е един много красив венец, който можем да го изпълним в най-различни цветове. Това на японски се казва косодама. Това са елементи, които се свързват в един кръг. Това също се нарича косодама. Не съм използвала лепило и ножица за изработката на тази топка. Виждате колко е здрава. Мога да я подхвърля на Сияна и тя да я хване. И няма никакъв проблем, защото е достатъчно здрава. Сега ще ви покажа нещо много интересно. Това е поставка за GSM. Виждате как е изработено. Можем да го украсим по най-различен начин и да го използваме да си поставяме таблета или GSM-а на него. Съответно, тъй като приближават коледните празници, показвам ви една традиционна японска снежинка, която се прави изключително трудно и изисква доста умения, защото се прави от един лист хартия, но прекалено много сгъвки съществуват в този лист хартия. Виждате как изглежда. Можем да си украсим, можем да си изберем цвят, от който да я направим. Това вече е плод на нашето въображение. И ще ви покажа още една коледна хубава играчка, която може да използваме за
да закачим на нашата елха. Ако я направим в по-голям мащаб, можем да я закачим на нашата врата като коледен венец. Много съм благодарна на моя японски сенсей, сенсей Аояги, която ме научи на това страхотно изкуство, което използвам в времето, когато си почивам, за да се разтоваря, защото ми създава безкрайно голямо удоволствие да го работя и съответно предметите, които правя, обичам да ги подарявам на хората, защото енергията, която влагам в тях, по някакъв начин искам да ги докосна, да докосна и човека, на когото съм подарила нещо, което съм изработила от лист хартия. Принципно, като история, оригами в буквален превод означава сгъване на хартия. Но разбира се, не дайте да забравяте, че моята първа най-голяма страст това е айкидо. И това е удоволствие. Айкидо за мен е призвание и начин на живот. Сенсей, знае, че се занимаваш и с хокей. Ще ни разкажеш ли? Да, разбира се, това е част от моя живот. Има много превратности в него, но аз от съвсем малък се занимавам с хокей. За мен е огромна радост, че преподавам и на малки деца, участвам в различни турнири с тях и едно прекрасно допълнение към айкидо, което, разбира се, е приоритет в моя живот, защото имам прекрасни ученици като теб, които бяха съвсем манички. Ти беше на по-малко от 5 годинки, когато дойде в залата. Сега вече си голяма госпожица и се надявам да продължиш по този път. Хокеят е един много хубав спорт, но не е изкуство като айкидо. И все пак не забравяй, че жените в айкидо са много ценни и не по-малко силни от мъжете в тази мъжка дисциплина, ако можем така да го наречем. Можем да издадем, че и ти имаш много хубави умения като диджей. Ти си номер 1 в света. Практически не знам дали съм номер 1 в света, но се случи преди няколко години след COVID. Бяхме затворени, залите бяха абсолютно недостъпни. Ние трябваше да спрем състезателният си процес и подготовката по айкидо. Поради тази забрана аз започнах да се занимавам без никакви претенции в домашни условия. След като направих първия си микс, един мой приятел ми се обади и ми каза: ти си номер 1 в световните класации, в което аз не повярвах, разбира се. Но това нещо се оказа факт и почти всеки един микс, който е в Melody Progressive и в Техно, се оказва, че води и световните класации, което просто е една много приятна изненада за мен, но аз нямам никакви амбиции там, просто го правя за удоволствие от тежкото ежедневие, което водиме като учители. Ще ни разкажете ли някои интересни факти за традициите на Япония? Традициите в Япония са много и в общи линии са свързани с българските традиции. Най-характерно за Япония е огромната любов на нацията към традициите, които имат старите майстори, преподавайки ги на по-младите. Това е много характерно качество, което в България се позагуби последните години, но аз лично се надявам то да се възроди и да продължи този процес. Другото, което е много характерно за Япония, това е отношението на нацията към културата на по-големите, които също преподават на по-малките. Културата на обноските, културата на поведение, културата на хранене, също така и преподаването на бойните изкуства е културата на Япония и ние се гордееме, че по някакъв начин сме докоснати и можем да я преподадем от Япония в България. Другото, което е характерно за Япония, това е качеството на продукцията, което означава чест и достоинство, че аз съм направил някакъв продукт, който съм го предоставил към теб, залагайки моето име и моята чест за това, че аз съм направил нещо качествено, давайки го на друг човек. Разбира се, много е необятно да се говори за Япония,
но смятам, че това са най-основните черти, които са свързани с този прекрасен народ. А какво остава скрито за туристите в Япония? Скрито за туристите в Япония остава това, че те работят много, отдадени са на определен вид компания, сенсей, учител или някакъв вид организация, асоциация, дружество, отбор или някакъв вид общност, в което те са предани. Това нещо остава отстрани в Япония. Другото, което остава, това е, че те са нацията на технологиите и въпреки, че държат старите си традиции, много ревностно ги пазят, са много отворени и към новите технологии. Така че Япония е една скрита страна за европейците, защото тя има начин на мислене, който е много по-различен от нашия. И нещо много характерно, което на мен ми прави впечатление, което аз съм научила и се опитвам да го прилагам ежедневно, е егото в коша, за да можеш да се научиш на каквото и да било. И пълно уважение към учителя, който е пред теб, за да можеш да поемеш материята, която ти я преподава. Каква японска храна обичате да ядете? Аз лично бих предпочел тя да каже първо, защото аз харесвам много неща. Ами, моята любима храна е нещо много простичко, но всъщност доста сложно за изпълнение и невероятно вкусно, като всяко нещо, което е най-обикновено. Тази японска храна се казва тамагояки и е техния характерен японски омлет, който се прави в специален чугунен тиган, в който се заливат постепенно яйцата и се навиват на ролка, след което, след като се извади самата ролка, се нарязва на кръгчета. Има невероятен вкус, тъй като може вътре в яйцето да се прибави силно нарязан пресен лук или сирене, или каквото обича човек, но това е невероятно ястие и много интересно е, че с 3 яйца можеш да нахраниш 4-5 човека, които, хапвайки от този омлет, се засищат много бързо. И положение, че аз също харесвам тамагояки, много обичам сашими. Това е вид риба, която е почти сурова или сурова. Разбира се, много чиста, прясна от океана. А също така не мога да отрека, че мога да ям непрекъснато рамен, тяхната много хубава супичка, която вътре има много хубави неща и различни, в зависимост от школата, от която са приготвени. Почти навсякъде в Япония може да се поръча рамен и това също би го приел като една от любимите ми храни. Не мога да изреждам всичките, разбира се, но това са моите фаворити. Благодаря ви за участието. Подарете ни най-сияйните си усмивки. Днес съм щастлива, че ви запознах с двама българи, които доказват, че ако трябва да отидеш на другия край на света, за да изпълниш целите си, то трябва да го направиш. А вярвам, че с този епизод на предаването Месияние съм ви накарала да се усмихнете. Ако е така, мисията ми за деня е изпълнена. Накарайте и вие някой да се усмихне и така по веригата нататък. Обичам ви и нека сиянието бъде с вас.